Здравейте хора, аз съм Силви и днес снимаме FIFA 15 и както виждате имам нови двама играчи. Това е Матич. Той не е нов, но е с повече качество. 84 стърлинг от пакет. В резервите нищо. Обичайно. Това няма къде го вкарам. Инче чао. Опа, малко. И сега да почваме. Ще играем тук. Ще играем Арсенал Бром. Бром, съкратеното. Ние сме си Арсенал. Ще играем с тези екипи, както сме си. Малко паднах днес и сега ме боли ръката. Дано ми е лесно да играя. Да увеличим поне коментатора. Да не коментираме ние. Нищо виждам. Все пак карахме. Жиро. И ние го имаме Жиро. Вау, ме се чудил. Искам малко финчета да направим. Тук няма тренировка, иначе ще е яко. Оп, Жиро. Оп, видяхте ли? Опа. Дай, Жиро! Майко мила. Лаба, лаба. Майко, Юзил го направи. Лаба. Това ма киф, хора. Може би. Лесно. Рондон, този съм го имал. 80 качество е нормален. И информ не знам колко беше. Мисля, че 80 и нещо. 72 май. Оф, ми юзил. Дай. На цели. Уау. Това. Ще моля да фаш. Вния. Не, няма да фаш. Спаун. Не. Първо време завършване 3-0. Ще видим второ по време как е. Штокта. Ще го направим на вратар. Браво, Юзил, ще се закачиш. Хора, много дълъг стана клипа. Още малко ще се опитам да снимам. Или ще се върна след секунди. Хора, вкарах още 2 гола. И си ги направих на Pro M. И хора, това ще е от този клип. Надявам се да ви е харесал. Дайте лайк, абонирайте се и очаквайте още много клипове. Аз бях Силви. Чао!